Породата бенгалска котка е голяма, елегантна и много мусеколесета котка с дебела опашка, която се носи ниско. Дивият външен вид на бенгалската котка е подсилен от нейната отличителна гъста и луксозна петниста или мраморна козина. Широката и кратко глава има малки уши и ясно изразени възглавнички на мустаците, а очите и кратко с черни рамки и с форма на бъдем. Опашката е дебела, стеснена към черен връх. Няма друга порода котки, която да показва златен или перлен ефект, блясък, който се среща при някои бенгалски котки и може да бъде много взискателна поради високите нива на активност. Бирманската котка е полудългокосместа с потъмно оцветяване на точките, лицето, краката, ушите и опашката и бледотонизиращ цвят на тялото. Това е едра котка с дебело тяло и къси крака. Бирманската котка има сини очи и 4 чисто бели крака. Предните ръкавици покриват само краката, но задните чорапи са по-дълги. Главата е широка и заоблена със среден размер на ушите. Бирманските котки се предлагат в много различни цветове. Породата египетска котка Емао е елегантна, атлетично изглеждаща котка, характеризираща се с произволни шарки на петна. Твърди се, че котките Емао имат уникално притеснение. Първото впечатление от котките Девон Рекс е за злобно лице и набръчкана козина. Бузите са широки, очите и ушите са много големи и ниско разположени на главата. Късата козина има предпазни косми, които са вълнообразни, но се състоят предимно от подкосъм от пухени косми. Котките Девон Рекс имат характерната за Рекс вълна на Марсел, а козината образува бръзди и вълни, особено на гърба. Мустаците и веждите също се извиват. Породата котки Девон Рекс може да бъде с всякакъв цвят на козината или модел.